Наш седан или Христо е овеки веков, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помил нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помил нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помил нас. Слава Отцу и Сина и Святому Духу, ние Христо е овеки веков, амин. За всички присъстващи тук, състезатели, треньори, служители, фенове на футболен клуб Черноморец 1919, Господ им дарува душевно и телесно здраве, да бъде една успешна година за тях, да няма травми, да се отнасят добре към своите толерантно и с уважение към своите противници, да получават да имат успех във всяка среща и така да вървят по пътя на своето израстване в Си. Господи, люди Твоя и благослови, Господи, амие Твое победи. Православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя и благослови, Господи, амие Твое победи. Трябва да вървим напред. Наистина трябва да вървим на пет момчета. Тук има много футболисти, които изкараха тая спортосъзнателна година, която отмина и знаят какво значи марката Черноморец. Където отидем, с който играем, всичките с уважение скачат с всички сили, за да могат да победят или в най-лошия случай да направят равен с нас. Така че марката Черноморец, за която тая година вие ще играете, е марка, която се стои от много години и ние трябва наистина да направим всичко възможно тая марка да се стабилизира и да възродим тая марка Черноморец Бургас. И в този ред на мисли ви казвам, че основната ни задача за тази година е да направим всичко възможно, за да постигнем това, което искаме, а това е професионалния футбол в Б група. Което означава, че трябва да бъдете много единни помежду си. Най-важното нещо, освен качествата ви като футболисти, най-важното нещо е да направим един изключително здрав колектив. Както се казва една поговорка, един за всички, всички за един. На добър час! Ние ще бъдем лицето на града в тази В група. Ще се постараем да покажем най-доброто. Вие ще се поставите, като кажете най-доброто. Искам да ви пожелая да нямате контузии, да нямате проблеми в къщи, всички да сме живи и здрави и да вървим напреди. Марката си е марка, защитавайте я, защото футболистите един ден си тук, един ден си там. Сега сте напълно вперили поглед към Черноморец. Бъдете професионалисти в това отношение. Никой нищо няма да иска повече от вас. Никой няма да иска да изкачате себе си и да правите някакви извънземни работи. Всичко е концентрирано в колектива, в начин на игра и най-важното – победите. Измина една тежка година за нас. Надяваме се, че тази година ще е много по-добра. Ще имаме повече поводи за празненства и за щастливи моменти. Аз си имам една мечта. Да върнем хората да гледат футбол. Нещо, което виждате, че не се случва по всички стадиони. За да върнем хората по трибуните, трябва да играем красив футбол. Честен, подчертавам, честен футбол. Клуба няма да влиза в никакви схеми. И разбира се, ако се състезава в професионалния футбол, това също води хора до трибуните. Затова именно и до сега всички го споменаваме. Целта за тази година е класиране в професионалния футбол. Много искам всички да сте здрави, както футболистите, така и всички, които се занимават с нещата в футболния клуб. Много искам базата и клуба да се развиват устойчиво и само нагоре. Искам да ни запомнят като първите, които сме възродили марката Черноморец, които сме дали тласък. Това е 100 годишен клуб и всички трябва да се отнасяме с необходимото уважение към него. Ако на някой някога ще има проблем с мен, това ще бъде заради неуважение към клуба. Това, разбира се, не са приказки за откриване на сезона. Пожелавам ви да сте здрави, без контузии и успешна година за всички. Благодаря.